Госпожо, как се казвате? Рилка. Предния път, като дойдохте тук, как бяхте? Ми бях много зле. Какво усещахте? Разстройство имах по 7-8 пъти. Ходих в болница, нищо не ми помогнаха. Два пъти я вкарвах по 12. Два пъти хляб и сирене само да ям. И в края, след като дойдох при вас, тогава вече... Открихме, че има камъни в злъчката. Открихме, че има камъни в злъчката. Открихме, че има и запушени канали на черния дроб. Така. И след като пих билките, започнах да се храна, спря ми разстройството. И дори преди да се тръгна, като идвах първия път, ревах и казах, че няма да се върна жива, няма да мога да дойда. Няма да дойде. И дойдох пак. Мислих ти, че си отиват? Мислих, че си отиван, дори и дрехите си бях нагласила. Да. Ето, че може да се лекува. Може да, може. Благодарение на вас. Живи и здрави, Господ здрави да ви дава.